Здравейте и добре дошли в най-нов епизод на Impact с мен и с Стан. Да. Нещо трябва да махаш. Махам на хората. Реших, че нещо да ме спреш. Не, махам. Стреснах се. Да, Стан мах, да. Като днес ще стегнем една тема, която някой от вас може да изболи от нея. И тя е свързана с новогодишните обещания, новогодишните цели. И просто направим един чек, кой докъде е стигнал или кой докъде не е стигнал. Като преди това трябва да представим спонсорите на канала. Аз и Стан. И нашата менторска програма. Ако искате да имате едки ръце, като Стан, долу в описанието ще намерите линк към нашия сайт. Там може да видите резултатите на нашите клиенти, техните отзиви от работата с нас. И си запазите час за разговор, за да видим как може да ви помогнем. Като не се изненадвайте, ако не сме аз или Стан в разговора, от известно време не само ние, но и нашия екип ни помага с тези разговори, но ви уверяваме, че и ние сме вътре в програмата и помагаме. То къде сме? Къде сме? това прави основно. Да, тя програмация е нашата. Между другото, Никола излъга, не може да имате ръце като моите. В договора, който подписваме, има едни малки букви, които показват, че така пише там, че не може да имате ръце колкото моите, иначе ви изключваме в програмата автоматично. Така е. Така че да. Тоест, минат ли ръцете 43-44, вече почва на кантара стават нещата. Да, не, 42 трябва да минат. Не са ми 44 ръцете. 42. Като ги напомпам, стават май 44. Станат ли 43 ръцете, това е момента, в който се разделяме и програмата свършва. Да, изчистил, не изчистил, няма значение. Другият ни спонсор са SMS Bump. В принцип, пак сме си ние, ама дай първо SMS Bump. Ай, първо SMS Bump, нашите приятели SMS Bump. Като с тези вас, които не са наясно с компанията, долу в описанието има и линк с епизодът ни с Мишо Стойчев, който е освен основател на SMS Bump и добър наш приятел. Като SMS Bump е много иновативна компания, която занимава с иначе нещо, което е според много хора от живелица, SMS и SMS маркетинг специфично. Обаче SMS маркетинга прави доста голямо завръщане. Последните години помага на компании да постигнат доста по-добри продажби с техните кампании. И самата компания се развива много бързо. Тя е част от по-голяма компания Yotpo, която е еднорог. Така че ако искате да работите на готино място, в бързо развиващ се стартъп, в България има сигурно 60 отворени позиции за технически роли, административни роли, програмисти, фронтенд, бекенд, девелопери, всичко се търси, така че долу в описанието може да намерите линк и да видите дали има обява, която е подходяща за вас. Да, сега другите спонсори отново, които пак сме си ние, Proof Nutrition, долу в описанието на клипа ще намерите линк към нашите добавки, витамин D, протеин, тейст, тонизираща напитка, креатин след още нямаме, куркума имаме за хора, които са спатерици като мене, за хора, които имат проблеми с стави, колене, лакти и така нататък. Болки или пък са просто възрастни хора вече. Така че до описанието на клипа може да си поръчате от нашите добавки да подкрепите един български бизнес с българско производство. Точно така. Така. Има и Съркъл, наше затворено общество. Долу в описанието ще има линк, но да продължаваме с темата. Да, сега нека да минем към темата. Този клип би трябвало да окачим на, ако не се лъжа, 31 януари, нещо такова. Точно така. Да, и истината е, че много хора си поставят някакви цели в началото на годината, които цели обикновено до към 31 януари вече сме ги позабравили. Имаше някаква статистика, ако не се лъжа, показваше, че 90 или 95% от хората до към 14 или 17 януари, ще ви изложа вече точните дати, вече са се отказали от своята новогодишна резолюция, да го кажем на български, иначе на английски, нали, New Year's Resolution. Та, ако, всъщност, задайте си въпрос, постигнах ли целите си, които бях си поставил за 2021 година? Ако отговорът е не, не съм ги постигнал, това означава, че този клип е жизненно важен за вас. И затова трябва да го изгледате, че да си водите и записки, ако щете, да се записвате и да го гледате всъщност два пъти този клип, за да може да разберете какво се говори в този клип. Защото не може да оставате живота ви, така да си минава на лента през вас. 2021, така ще мина сигурно и 2022, 2023. За много хора, реално, от 2020 до 2022 почти нищо интересно не се е случило, тъй като не стига, че не сте си постигнали целите, ами най-вероятно не сте могли да живеете пълноценен живот, защото има вирус, има локдаун,
имаше, не знам дали като сме пуснали този клип ще има нов. Айде, но не. Надяваме се да няма, но истината е, че с много хора, с които съм си говорил, казват, а имам чуш, че тези последните две години бяха пропилени за мен, все едно нямам никакви спомени, т.е. в миналото не си постигал целите, но поне имаш някакви хубави спомени, па сега и това нямаш. Което, нали, не говорим за всички, но за много хора е така. Така че задайте си въпроса, постигнаш ли целите? Всъщност, имате ли въобще някакъв, как да кажа, някъде записвате ли си какво искате да постигнете? Примерно 2021 записахте ли си, ако не сте се записали, защо не сте се записали? Но предполагам си спомняте какви са ви били целите и си отговорете честно на въпроса, докъде стигнах с тях? Въобще започнах ли ги всъщност? Защото има хора, които сигурно са и започнали даже. Така е. Да, така че това видео ще е за тези хора, които започват и не стигат до никъде и също така за хората, които въобще не са и започнали и ще дадем нещо като точки, чрез които да... Да се водите. Да, и да се подсигурите, че 2022 няма да е поредната година, която не сте изпълнили това, което желаете. Или поне то по някой път си не слагате много амбициозни цели, което не е лошо, по някой път е малко прекалено амбициозно, поне някаква част, поне започвате от някъде. Така, да. Но нека започнем първо с майндсета, който според мен е много грешен, а именно да чакате въобще да дойде нова година. Това е втората точка, която съм записал в скрипта ти, тази история не знаеш, защото тя ми се случи на мене наскоро. Но знам човека. Знаеш го, да. Аз чух дали да го споменавам, Маре ще го спомена, защото като го спомена, ще му е по-трудно да не започне. И застава въпрос за Иван Тишев. Знам, че гледаш това видео. Ако не го гледаш, проблем. Ако го гледаш, кажи ми, пиши ми в Инстаграм. Знам, че го гледаш. Защото в принцип не гледа видеята. Та става въпрос за Иван Тишев. Постнах вчера реално снимка. Вчера 20 декември, ама сега вие гледате на 31 януари това видео. Да видите колко подготвени сме всъщност ние. Ние снимаме видеа от днес за утре. Ние снимаме с график за да направи. Ние виждаме какво стане в бъдещето. Така. И качвам снимка как съм в залата за хората, които не знаят, пък и то няма нужда да знаете, не е нужно да следите какво случва с моя живот. Аз претърпях операция на 11 декември. Оперирах си коляното, затова са ми тези патерица и тука. А другата причина да ви покажа колко съм готин пич и как бачкам, въпреки че съм опериран и хора на зала, въпреки че съм опериран. Цяло видео има за това, което се готви. Да, готви се. Така, докато бях стигнал. Да, качих снимка в Инстаграм. Иван ми беше писал нещо от сорта на никога няма да имам такива рамене или нещо такова беше. И аз му написах, ами особено ако не тренираш. Тогава съвсем няма да имаш такива рамене. Да. И той ми каза, така написа ми, ами като мина новата година започвам пак. А пък ние се видяхме в залата примерно две седмици преди това. Видяхме се в залата, тогава още нямах операция и викам, да видиш, не съм те виждал скоро, някъде се изгуби и ми каза там, че нещо завъртял се, работа това, онова, загубил мотивация, спрял е и викам, добре, как се чувстваше в тези месеци, в които спря да тренираш и до това положение, в което се довел, нали? И той каза, ми много гадно, много кофти там почна да му описва как се е чувствал и му казах, ми ето, тези неща, запиши си ги, сложи ги на хладилника или някъде другаде и всеки път, като ти кажеш спирам, прочети ги и ще видиш бъдещето как се чувстваш, ако спреш. И повече няма да спираш. И не го направи това нещо, нали, Иване? Ах, Иване. Да, ако го беше направил, нямаше да спреш. И това е първият проблем, че не си постоянен. И не само аз, сега говоря на Иван, ама това за много хора. Не е само Иван, не постоянен. И вторият проблем е, че чакаш да дойде нова година да започне, защото е свежото начало, новото начало. Глупости, всеки един ден е новото начало, всеки един ден започваш на чисто, всеки ден може да събудиш и кажеш, окей, вчера ядох, вчера пих, нищо, че е 27 декември, примерно, днес е пак ново начало за тебе, пак започваш на чисто. Всичко може да е ново начало, просто ние сме избрали да е някакъв година. Определен момент и определен времеви интервал, обаче буквално следващия час може да е ново начало. Ето, почваш на чисто нов час, който може да си нов човек. Да. И въпрос е, защо всъщност хората чакат новото начало? Има доста интерес и проучвания по тази тема. Добре, и се казва, че като има ново начало, обаче не е нужда да обвързвам с времеви период, хората се чувстват по-мотивирани и постигат по-добри резултати. Да, по-въодушевени са.
Ами да, не само, просто някак си могат да затворят страницата, да продължат без тежестта на миналото, но в повечето случаи хората, които, защото знам на къде биеш и какво имаш предвид, е точно това, те са развълнувани, че сега могат да почват на чисто, обаче буквално на първата седмица осъзнават, че планът им е нереалистичен и въодушевението умира. Да. Нали знаете, като пишете на не много качествена хартия, как като отгърнете на новата страница, прозира това, което сте писали вчера, на предната страница. И така е с живота. Новото начало всъщност не е съвсем ново начало. Защото вие сте писали на предната страница. И особено ако сте направили дупка някъде там на стената, стане малко повече, това остава белег на новата страница. Истината е, че никога не може да почнем тотално наново. Може да почнете наново, ако сте на една годинка и сте новородени сега, ама очевидно, щом гледате този клип, не се раждате в момента. И другото, което е, хората, когато се почват ново начало, всъщност те избират кога да е новото начало, кога да е деня. Истината е, че няма нищо ново, те просто избират това да е новото начало, защото така ще са по-въодушевени. Истината е, че всяко ново нещо, да, има момент на прилив на мотивация, момент на прилив на въодушевление, на джой, на наслада, че започваш нещо ново, на чисто, готино. Истината обаче е, че всяко едно нещо ново води до това въодушевление, обаче след това спира. Защо спира? Защото няма прогрес. И замислили сте се, примерно купувате си нова кола. И в началото сте така, много ви е готино, супер въодушевени. Дори нова дреха, защото не всеки си купува кола. Но често казвам, нова дреха, нов кефам. Телефон, нещо ново и си харесваш си, окефиш му се. Да. Но с дрехата трудно би направил подобрения, но с колата, аз давам този пример, защото на колата това е нещо, което много дълго чакаш. А дрехата, освен ако не е Филип Лейн, смисъл колко да го чакаш. В смисъл, отиваш си купуваш новата дреха и си готов. Но като промяната, примерно както е с тялото да тренираш, или пък финансите... То дори там е така, ще стигна до там. Моля? Казвам, че дори с тялото така, ще стигна до там. Да, точно с тялото, но и не е нещо, което постигаш е така. Както и с колата, която наистина желаеш, освен ако не си супер богат, не е нещо, което ще си купиш ето така просто. Тоест, ти имаш някакъв път, докато стигнеш до това, този момент, в който си вземаш новата кола и си въодушевен и така натък. Обаче, тази наслада трябва много кратко време. И затова хората, които като си купат нова кола и мине примерно месец, два или три, вече не усещат същото удовлетворение, това, което започва да правят, започва да подобряват тази кола. Тоест, почват да рапват. Почват. Добре. Да, затова давам друг пример, не с дрехата. Разбирам защо си даваш този пример. Да. Та започват да я подобряват. Примерно слагат някакви LED светлини, слагат и нови джанти, правят по-ниска, правят и нова боя. Тво ли още не? Абе, обгрижваш си я. Да. И защо го правиш това нещо? Защото моментното въодушевение от това, че си имал нова кола, е наистина моментно. Трябва много кратко време. И за да поддържаш този джой, тази наслада от тази нова кола, ти трябва да имаш някакъв прогрес, който те придържа да си мотивиран и да продължаваш да усещаш тази наслада. И ако се замислиш, всяко нещо е така. Примерно връзките. Като си хванеш нова приятелка, в началото ти е супер готино, защото е нова страница, ново начало, вече нямаш проблеми с старата началото приятелка. Началото е голямата страст. Да. И се загърбил проблеми с старата приятелка, не се карате за битовизми, за чорапи, за дрехи, за чини, за не знам си какво. Минава известно време и бам, все едно старата песен на нов глас. Пак старите проблеми. И истината е, че ако няма прогрес в тази връзка, вие пак стигате до същото ниво, в което сте били в предната си връзка и пак това въодушевление пак изчезва. Този джой изчезва. Последните 3 месеца си говорих с двама различни човека, които са на една съща тема, които са така доста различават. В един случай говорим за човек, който има няколко успешни бизнеса, подсигурен е финансово изключително добре и в момента просто не му се налага да работи. Може да прави каквото иска. Амбициозен е по принцип. А в другия случай говорим за момче, което не е в България,
Искаш да стана клиент, ще стана клиент, между другото. По това време сигурно вече съм свалил 5-6 кг. И е работил доскоро в Германия, сега само учи език, спрява да работи. И интересното е, че двамата човек, които са доста различни, защото има жена, дете, бизнес и така нататък, другия човек е на 22-3, сега започва живота му, се оплакаха и ме питаха, нямам никаква мотивация. Трябва ми мотивация, как намираш мотивация? И аз и двата пъти питах, каква е твоята цел? И двата случая, човека няма крайна цел. И аз си казвам, ми, нормално, ти ако нямаш някаква цел, нямаш план как да стигнеш тази цел, не просто това да имаш визията, добре, кои са стъпките, които трябва да направи да стигна тази цел, ти защо да си мотивиран? За кое конкретно трябва да си мотивиран? Твой мозък няма се пести за това и твоето тяло. Така че не е въпроса къде се намира житейски, колкото да си успешен, няма да си мотивиран, ако нямаш крайна цел и план. Поне някакъв бегъл план, краткосрочен, средносрочен, дългосрочен, как може да достигнеш тази цел, кои са стъпките, какво трябва да направя утре, за да съм по-близо. Например, ти искаш да си в по-добра форма. В началото, като си почва да тренираш. Какво правиш? Знаеш, че трябва да тренираш редовно и да се храниш добре. Много е проста тази цел по принцип на хартия. И какво правиш всеки ден? Ставаш, отиваш на тренировка. Ставаш, ядеш. Всеки път се опитваш да подобриш лека по лека тук това, да прош нова програма. Точно поради тази причина, която даде по-рано, защото вече си се изчерпал. И удовлетворението от резултата, който си постигнал или от новата програма, стига един лимит, след който вече не те радват и си такъв, добре, трябва да пробвам нещо ново. Което не винаги е най-добрата идея също, но това е друга тема. Да. Защо избирате да започнете след нова година, защото усещате това, тази емоция. Защото всички го правят освен това. Да, и това, но най-вече, защото чакате новата, защото то не винаги нова година, може да е понеделник. Но първо число от месеца до следващия месец, от понеделник, в смисъл първа дата, стандартните неща. Да, и имам чуш, някой се насирва в хола. Да, и аз. Ску? Не, той да, добре. Само проверявам. Да. Добре. Сега, как да преборите, защото окей, ние ви даваме проблема, ама нали трябва да дадем и решението на това нещо. И някаква отправна точка. Да. Как да се справите с това нещо, като не преследвате новото начало, ами преследвате прогреса и ще стигнем до това, което Никола каза с плана, защото е буквално следващото, което съм си записал. Окей, да речеме, наистина до сега не сте започнали рано или късно, някъде трябва да започнете. Ясно е, че не трябва да чакате новото начало. Обаче, как да поддържате това въодушевление по-дълго време, ако може, нали, за постоянно? Ами замислете се точно, кои са тези неща, в които прогресирате и ви кара да продължавате да ги правите отново и отново и отново. Давам пример с колата, защото много хора, точно това им е страстта, това им е нещо, което не спират да го правят. Постоянно някакви подобрения по колата. Той е купил тази кола, примерно за 10 000 лева, вече е пръснал 20 000 да направи супер яка с спойлери, с да е по-ниска, да не знам си какво. Защо? Защото ако не направи никакви подобрения по тази кола, тя вече няма да му носи същото въодушевление. Ами също става, също случва и с вашите цели. Примерно, ако целта ви е да свалите килограмите и не стигате до никъде, примерно свалили сте 2-3 килограма първия месец и след това няма никакъв прогрес, ами губите това въодушевление от тази цел и затова вместо да се опитате да подобрите тази цел, т.е. да подобрите прогреса си, вие си намирате нова цел, която да е новото начало, новото въодушевление, което пак трае един месец, пак стигате някакъв застой, пак няма прогрес, пак губите въодушевление и така постоянно намирате нови и нови и нови неща, с които да се захващате и никой не го довършвате до края. Затова нямате, примерно, кариерата, която искате, нямате тялото, което искате, нямате мускулната маса, която искате, нямате мазните, които искате, ами завъртате едно и също колело. Затова въодушевлението трябва да се подхранва с прогрес. Както и във връзката. Колко хора от вас всъщност в момента са в някаква връзка, която не изпитват въодушевление да са в тази връзка? Предполагам много. Въпросът е защо? А може би причината е за това, че примерно да речем сте заедно от 5 години и още не живеете заедно. Бам! Трябва да минете от стъпката, в която сте просто гаджета и живеете единия при вашите там, другия при техните си. Да се преместите да живеете на едно място. Това е вече следваща стъпка, това вече е прогрес. Това ще вкара някаква
нова динамика във вашата връзка. Окей, вече сте заедно, живеете на едно място, минават още една-две години, губите пак това въодушевление. Какво трябва да направите, че да почувствате отново въодушевлението? Примерно да работите за това, да имате дете или пък да имате, примерно, планове за сватба или каквото и да е. Във всяко едно нещо, ако има някакъв застой, ако няма някакъв прогрес, просто спирате, губите мотивация и не постигате нищо значимо. Това е. Всяко нещо работи по този начин. И ако нямаш какво да допълниш по тази точка, може да минаваме към трета. Не, нямам. Беше доволно изчерпателен. Добре. Да. Така. Защото доста добре се навързаха нещата с това, което казах, но аз имам все пак точките пред себе си и затова го правя. Имаш хак. Имам хак, имам лайфхак. Да. Да. Да, това, което ти си описва много добре, което аз казах по-рано. Повечето хора си казват желанията много година. Искам да отслабна. Да, обаче не са добре дефинирани и звучи по-скоро като нещо, което ако ми се случи, съм много доволен, обаче не включва план аз как ще го достигна и изключва един важен компонент, цената, която аз трябва да платя за да се случи това нещо, което е много важно. И ако... Тоест, и мислиш само за наградата, не мислиш за цената, която трябва да платиш. Защото едно кажеш, аз искам 2020 да изгуба 20 кг. Обаче, правото така, аз искам 2020 да изградя здравословни навици, да тренирам редовно, да се храня добре. Крайният резултат ще дойде след това. И това, което ние говорим е в нашата програма с нашите клиенти много, и то е бизнес терминология, така че ще ползвам английските термини, са да правим разлика между лид и лаг метрики. Лаг метрика е това, което ние измерваме, което е индикатор на минал резултат. Примерно доходите на нашата компания Състан за 2020 година. Те носят стойност за това какво ще случи 2021. Какво е лид метрика? Това е индикатор за бъдещ напредък. Тоест, ако ние знаем, че имаме всяка седмица букнати по 20 разговора с потенциални клиенти, ще имаме един резултат. Ама ако знам, че ако ги вдигнем от 20 на 40, знам, че имаме двойно по-добър резултат. Ако ги вдигнем от 20 на 80, знам, че имаме 4 пъти по-добър резултат. И това е нещо, върху което трябва да се фокусираме. И в случая с килограмите, не е да сваля 20 кг, а дали тренирам 3 пъти в седмицата или 4 пъти в седмицата, дали си правя протеин за деня, дали си следя калориите. И не е нужно да е перфектно в началото, това, което Стан каза порано. Важното е да правим подобрения нон-стоп и да видим, окей, от това не се получава, тук мога да подобря и така нататък. Или си запазвате част за разговор с нас, линк долу в описанието, и ние правим плана за вас. На база на нашият опит с вече хиляди клиенти всъщност, хора, на които сме помогнали да отслабнат. И също така и хора, които сме помогнали да качат мускулна маса и като цяло да променят и знанията си, и телата си. Вие на нова година хубаво си имате пожелания. Тоест искам да направя примерно 100 000 следващата година или пък искам да отслабна. Въпросът обаче, като си напишете това пожелание, защото това не е план, това е просто искам. Отдолу трябва да винаги да има въпроса как и да ревърс инженерите, т.е. да започнете отзад напред какво трябва да направите, че да стигнете до тази точка. Примерно, окей, 100 000 лева искам, примерно. Така, тези 100 000 лева, примерно искам, имам идея за услуга. Тази услуга, колко трябва да струва, ако вкарам толкова клиенти в тази услуга? Или може да почнете от, примерно, всъщност може да почнете от клиентите, не от цената. Примерно да речем, искам да не мога да работя с повече от 100 клиента. Еми тогава ясно, че вашата услуга няма струва 500 лева, защото няма да стигнете до 100 000. Та, елементарна математика. Та просто трябва да имате някакъв план, а не просто искам да имам 100 000, слагате на хладилника и всеки ден... Ще работя здраво. Да. И всеки ден 100 000, 100 000, 100 000. Това беше в този филм The Secret, който много според мен грешно описано. Всъщност след това пета точка ще си говорим за една система в мозъка, която ви помага да забелязвате някои неща по-лесно. Това е The Secret, а не както е описано в филма The Secret. Видя точката, нали? Видях я, да. Да. Аз това, което правя, когато правя презентации по конференции или мисля видео или каквото и да е, и според мен може да ползвате в тази ситуация, пишете си точка А, къде се намирам аз, и точка Б, къде искам да стигна. И след това по средата между тези две неща може да си опишете все едно гарите, на които трябва да спрете и какви умения са ми нужни или неща са ми нужни,
за да може да стигна плавно от точка А до точка Б. Като обикновено почвам от точка Б. След това пише точка А и след това пише окей. За да имам примерно това, което Стан каза, бизнес, който ми вади 100 000 лева на година, ми трябва 1000 клиента. Ми трябва примерно 100 клиента, защото мога да работя с толкова, трябва да плаща по 1000 лева. След това, каква е услугата, която аз мога да продължа, която струва 1000 лева за година, примерно, и си заслужава е по-добра от конкуренцията. Това ме връща на предната точка. Какво трябва да има тази услуга? Мога да си направя проучването, мога да видя хората в тази индустрия, какво правят, кои са добрите практики. И след това мога да стигна до това къде съм в момента и кое е първото нещо, което трябва да направя утре. Може би трябва да запиша някой курс. Искам да съм social media manager, примерно. Или искам да занимавам с дигитална реклама. Кой курс да запиша? И оттам вече почвам да градя. Тоест почвам отзад, напред и след това по обратния път да действам. Точно. Тоест, ако имате цели без план, вие нямате цели, имате пожелания. Мечти, да. Да, затова трябва да започнете с плана, как да го постигнете това нещо, иначе просто го нахвърляте така. Сега, четвърта точка е много важна. Всъщност, то всяка една точка е важна, но тая е много важна също. Това беше баш тъпото. Това беше тип божинката. И беше божинката от всякъде. Също е много важна, но тая е много важна. Сега долу в коментарите. Очаквам. Аз заслужавам. Обитен в коментарите, че съм прост. Там. Да, не, смисъл извън кръга на шегата, наистина това е доста важно нещо и ще го кажа аз, пък ти ще обясниш. Четвърта точка е, че ни трябва визия за това, което ще получим, когато постигам целите си и това е доста важно за нас. Ако нямаме визия... Кажи още нещо, че е важно. Това с твоите записки, бе. Да, със шегуст. Да. Защото аз казах, че е много важно, че кажа доста важно. Така. Еми, потвърждавам така, да се знае. Тъй като... Ако нямаме добра визия, нямаме защо, което да ни движи и още повече нямаме и ясното съзнание какво ще стане, ако не постигнем тази визия, то страх, който ти си писал в тази точка, да. Не е толкова силна мотивацията. Ние затова в разговорите искаме да знаем при някой да започне работа с нас, какво е неговото защо, защото може да му напомняме какво е то и винаги питаме, не винаги, но по някой път питаме един въпрос, който е много важен, мен ми е любим. Карам хората си представят какво ще стане, ако не постигнат тяхната цел и тяхната визия. Да. За да мога после да ги върна обратно към това и кажа, добре, ти знаеш какво ще стане, това не са моите думи, това са твоите думи. Какво правим в момента? Да. Ще се опитам да го илюстрирам, защото хората много добре запомнят с като си представят картинка. И представете си две сили. Едната е бутаща сила, а другото е дърпаща сила. Така, защо ви казвам това? Защото много е важно човек да е напълно наясно с това какво ще получи, ако си постигне целите. Тоест, не просто да кажеш искам да отслабна. А какво ще получиш като награда, когато отслабнеш? Какво ще промени в твоя живот? Например, ще се харесвам как изглеждам. Ще мога да тичам след твоите деца. Не след твоите, след своите деца. Мога да ги дигам и си игра с тях без да ме боли кръста. Да, жена ми ще ме харесва. Ще се подобри примерно секс живота ни. И всеки човек си има различни награди, които ще го дърпат към целта. Това е едната дърпаща сила. За съжаление обаче, дърпащата сила обикновено не е много силна. Е много, по-слава е. Да, много бързо се забравя. Затова ви трябва и бутаща сила. Бутащата сила е страха. И както казва Джордан Питърсън, ние трябва да сложим страхът зад нас, а не пред нас. Какво имам предвид? Ако сложим страха пред нас, например, сега трябва да тренирам, ама аз ако се контузия, какво ще направя? Няма да играя с моите деца, няма хубава работа. Ами добре, ама сега аз ще мога ли да спазвам диетата, която Стан и Никола са им предписали, скоби, ние не предписваме диети. Да знаете, по-яко е. До всяната страх ме, може... че няма да се справя. Да, точно. И този страх, това е бутаща сила, която ви бута назад. Обаче... То буквално е като една стена. Да, и то... Вие ставате като едно животно, което като... Което като на улицата, като му светнат фаровете и то се парализира и не предприема никаква крачка, никакви действия и колата минава през него. Това сте вие. Живота минава през вас, като се стреснете и не предприемате никакви действия.
Ако сложите обаче страха си като бутаща сила зад вас, т.е. започнете да си казвате какво ще случи, ако не предприемете действия, т.е. окей, сега съм с наднормално тегло, ако не предприема действия, ще развия примерно диабет тип 2. Доста е вероятно между другото. Над 80% от хората, които имат диабет, е диабет тип 2. Всъщност 80% е сред децата, а пък сред възрастните, ако не се лъжа, беше 90-95%. Няма да се очудя. То да. Е придобит с времето и от лайфстайла. Точно, да. Има генетичен фактор, разбира се, но много хора си го предизвикат сами това нещо с... Има много хора, които имат генетично предразположение, но нямат. Точно така, да. Защото имат правилните навици. Mm-hmm. Докато ако ползвам това пример с фитнеса, в едната ситуация някой казва, ама аз ако тренирам, ако се контузя, какво ще стане? А да сложим страха зад нас, това, което Стан казва е, ако аз сега не почна тренирам и не стана по-силен, аз като стана на 50 или на 60, съм постоянно контузен. Постоянно ще ме боли. Няма да мога да... Сина ми, примерно, тогава ще е на 25, че искам да ходим да караме ски. Няма да мога. Защото ще ме боли, ще съм дебел, ще се притеснявам от себе си. И това е страха, който е бутаща сила, който е мотиватор. Да, защото примерно диабет тип 2 може да доведе до загуба на крайници. В по-екстрени случаи, да. Да, реально. Също така. Постоянно трябва да си инжектираш инсулин. Само не, това е за тип 1. Да, всъщност да, така беше. Но трябва да пиеш лекарства. Смисъл, замислете се. Метформин за хапчета за високо кръвно, нали смисъл. Не дай си Боже, понеже наднорното тегло и особено когато някой има и диабет тип 2 е обвързано с повишен риск от всяка патология, която може си представиш. Да, много честно, те хора, ако не се третират... Само да. С лекарства, да се съобразявате с болестта си, да се обясняват всеки път ретишто, какви сте хапчета. Да. И оттам нататък може бъбреците иззад багажа. Може да слепееш. Много неща са. Тоест, може да си направите списък с всичките тези негативи, които могат да се случат, ако не предприемете действия. Защото повечето хора, те говорят за страха си само ако предприемат действия, какво може да се случи. Обаче никой хората не се замислят какво може да случи, ако не предприемат действия. Защото ако се замислят, тогава ще действат. А тогава ще стане по-трудно. Затова ние правим това упражнение. Да. Затова разпишете си какво ще получите като награда, но е много по-важно, ако ще избирате между това, кое се разпишете и кое не, много по-важно да се разпишете всъщност какво ще получите като обратното на награда, т.е. наказание, ако не предприемете действие. И така ще имате хем pulling force, т.е. хем дърпаща сила и хем бутаща сила. Да. Но никога не поставайте страхът отпред, защото той ще ви бута назад и няма да предприемете никакво действие. Стам, обясни ми за раз. Това, което си писал от точка 5. За раз. Раз. Да, това е накратко. Reticular Activating System. Да, това е това е нещо като функция на мозъка ви. Предполагам сте го забелязвали в миналото. Да речем, купувате си Peugeot. Всъщност не, аз ще кажа за моя случай. Аз 2018 си поръчах Dacia Duster. И чаках я около 3 месеца нещо такова, защото тя беше тогава нова кола. Вече не е нова кола, вече минаха 3 години. Та, 2018 си поръчах, мисля, че беше март месец я поръчах и трябваше чакам до юни месец да пристигне в България. И до тогава аз не бях забелязвал Дачия, защото нищо на всяка е тая кола, защото принцип се използва за служебна. Никъде не бях забелязал тая кола. Също не точно, тази ми като цяла марката. И имах случай, в който буквално се стоях в автобуса и пътувам, защото тогава си продавах предната кола и стоях си в автобуса, пътувам от София за Ямбол и какво правя? Поглеждам през прозореца и не само поглеждам настрани през прозореца, им поглеждам и назад и виждам Dacia Duster. Смисъл, седно мозъка ми, аз няма как да съм видял какво идва зад автобуса като кола. И въпреки това, поглеждам назад. Защо го правя това нещо? Няма никаква идея. Може би някакси с периферното зрение съм видял някакси, че има някаква кола там, но истината е, че се обърнах и видях и бам, Dacia Duster. Предполагам на ваше случва. Примерно отивате на почивка някъде. Примерно купувате си сувенир на Дея за Мафовата кола. И отивате на гости в някой и виждате същия сувенир на хладилника. Нямаше да го забележите, ако това нещо не е във вашето съзнание и не е било нещо, което всъщност е важно за вас. Примерно много сте искали да отидете в Париж. И навсякъде ще виждате сувенири от Париж около вас.
Та също е с тази система. Ако вие си поставите целта, нещо, което е наистина много важно за вас, и направите това упражнение, което казахме до сега, т.е. да се запишете защо е важно за вас да го направите, да си разпишете защо е важно, ако не го направите, какво ще случи с вас, вече вие толкова силно сте инвестирали съзнанието си в тази цел, че вашият мозък ще си каже, аха, окей, това е важно за мен. Следователно, трябва да започвам да забелязвам абсолютно всичко, което е важно за мен, свързано с тази цел. Всичко, което ще им помогне да постигна тази цел, вече е топ приоритет за мен и почвам да го забелязвам. Между другото, има един много интересен експеримент, който може да видите. Всъщност няма да го видите, защото аз ще ви издам какъв експеримента. Но може да го приложите на някой друг. Само да видя как се казваше експеримента. Мисля, че беше нещо attention експеримент ли беше? Attention gorilla. А, експеримент с горилата. Да, сетих се. Да, Selective Attention Test. Така се казва. Напишете Selective Attention Test в YouTube. Обаче, аз ще ви кажа каква е работата там, но може да направите теста с някой наживо. Между другото, казвам, наживо. Защото, като го правя наживо с някой и му кажа, нали, какви са условията и така натък, и стоя до него и минава теста и го питам, видя ли горилата? И почти всеки път човека ми казва каква горила. Сигурно 9 от 10 пъти човека ми казва каква горила. Обаче като го дам на някой онлайн, т.е. в чата, и после ми казва, да бе, аз се видях. Така че този експеримент не го давайте на някой онлайн, защото повечето пъти хората лъжат, че са видели горилата. Всъщност не са видели горилата. Та, тестът е следния. Кара се да преборят, ако не се лъжа, колко пъти хората с бялата тениска, защото те са хора с черни тениски и хора с бяла тениска, но няма значение кои са, да мисля, че се караше да се пребори колко пъти хората с бяла тениска ще си подадат топката през това време, т.е. колко пъти от бяла към бяла се подава, защото има хора, които са с черна тениска и се подава от бяла на черна, от черна на черна, в случая трябва да се пребори колко пъти мисля, че от бяла към бяла се подава топката. Така. И хората преброяват, не опитат се да преброят колко пъти се подава топката, обаче някъде по средата на видеото се появява една горила, която супер очевидно се появява тая горила и започва там да танцува нещо и после се скрива. И 9 от 10 пъти хората не виждат тази горила. Причината за това нещо е, че хората са прекалено инвестирани в това да обърнат внимание, да преброят топките, пасовете, че не виждат горилата. Та същото е и с нашето съзнание, защото ние като отидем примерно в мол, или като отидем някъде на кино, или където и да е, или пък на, примерно на семинар, нашият мозък, ако забележи абсолютно всеки един човек, с който сме се разминали, ако забележи абсолютно всичката информация, която сме се сблъскали днес, ние ще откачим. Това е страшно много информация абсолютно всеки ден. Затова мозъкът ни много селективно избира на кое да обърне внимание. И обръща внимание само на това, което е важно за нас, нещо, което ни интересува. Затова е много важно целите, които искате да постигнете, да си лайърнете, т.е. да си настроите мозъка, че това е нещо, което е изключително важно за вас и мозъкът сам ще си свърши работата и ще започне да обръща внимание на това, кое може да ви помогне по-лесно и по-бързо да постигнете целите си. Това е този RAS систем. Благодаря за лекцията. Академик Чикаров. Да, моля. Да, следваше какво се включвам просто. Но да, то е показано по само че негативния аспект. Имаше един филм с Джим Кери, числото 3 или 13 или какво беше, или 7 ли? Каже, толкова вижда на всяка някакво число. Да. И аз не съм, но буквално това. Показва това. И то е факт. Наистина е така. Когато си поставиш нещо за цел или искаш нещо конкретно, то ти се набива на очи много повече постоянно. И ако ти си умен, естествено, работиш повече върху това да го постигнеш и ти. И се възползва от възможностите, които ти дава. Да. Това е реално тайната, която се опитва да предостави в филма. Този филм The Secret, ама там го правят супер тъпо. Показват някакъв джин, който се появява, неалкохолната напитка. Да. Ако беше джин алкохолната напитка, щеше по-хубав филма. Да. И нето пак е интересен филм, а просто едно бебешко направено, много повърхностно. Помня, че си го пуснах, като бях на 16, минаха
първите кадри, в които показват някаква древна тайма, предават се някакви скролове, пирамиди, фараони и после излиза един чичо и казва: ако просто мислиш за нещо, Вселената ще ти го даде. И директно бях Escape, Shift и Del 3, бях потресен просто каква е тази простия. Да, сега сетих като каза фараони, сетих за Галин фараона. Аз съм на Египет фараон. Чългар философ. Чългар философ там, да. Да. Това не го знаят откъде идва, ама. Не, аз не го знам. Ха, биби! Спиш ли добре? Не ги знам много. Да, anyway. Така, това е, това е, това е. Да, това е тази пета точка. Reticular Activating System. Сега, минаваме към шеста точка. Това е нещо, което загаднахме. Ние обсъдихме в първото видео за годината. Да, да, обсъдихме го, но принцип беше за това видео подготвено. Ема, но пасва и там и тук, и сега ще го повториме, защото, да, както казах в това видео, повторяме, трябва да повтаряме някои неща, за да ги научите. Защото са важни. Да, тази шеста точка, която съм записал тук, е да си вдигнете стандартите. Хората не живеят с най-доброто, което искат, а с минимума, който могат да постигнат. Това е. Абсолютно. Следователно, ако вие си вдигнете стандартите за минимума, вие ще постигнете точно минимума. Защото не постигате максимума, който искате. Като там го обсъдихме доста подробно. Да, всъщност го загадахме. Беше си направо подробно. Направо си го обсъдихме подробно, но основната идея, която там развихме, състане, че ако има неща, които ние определяме за нас, дали са задължителни или са пожелателни. Да. За някои хора, например, е пожелателно да, да имат повече, отколкото да си покрият сметките, ама не е задължително. За мен и за Стан това е 100% задължително, защото ние искаме да имаме възможност след време, когато се наложи и цялото бреме на семейство падне върху нас, да може да помагаме нашите родители, да може да помагаме нашите близки, без това да взема и от нашето семейство, което имаме тогава. Стан, с неговата си приятелка, с моята, да не помисля, че сме в някакъв друг тип отношения, само професионални, за момента никога не каза никога. Никога. Съжалявам колко не ме кефиш. Не, няма проблем. И ти не ме кефиш, ще се пресия. Да. Добре, да, дадохме примери за фитнеса, че примерно за мен и за Стан това е абсолютно задължително. Аз ако не тренирам повече от 2 дни, аз ще откача. Да. За мен е толкова мъст, т.е. толкова трябва да го направя това нещо. Не е под въпрос, че се с тези патерици ходех на фитнеса тук горе и ме гледаха странно какво правя с патериците на фитнеса. Ама мога да се тренирам горната част. Защо ми страда горната част и да ми падне, да не изпъвам вече ръкавите на тази риза? Защото кръка ми левия е контузен. Няма смисъл. Трябва да продължава да се помпи. И сега за хората, които ще кажат: ето това, че си контузен, че има операция, това доказва, че всъщност здравето, така, фитнесът вреди на здравето и си контузил от фитнеса. Не, не съм се контузил от фитнеса, това е нещо, което съм се родил, плика, имам плика синдром, това е една ципа, която се е вътре и тя се възпалява с времето и става по-голяма. Да, плюс и това няма значение какво ви е мнението, имаме поручвания за тия неща, фитнесът е най-безопасният спорт, да. 0.9 контузии на 1000 часа дейност, тичането е 12 контузии на 1000 часа. Трибомис, че беше 2 контузии. Бойните спортове са между 6 и 8 контузии на 1000 часа. Зависи колко и с кой тренираш. Не. Така че това дали ще са контузи човек, не зависи от спорта, зависи от е това тук. Да. И нещо повече, между другото. Това, че съм тренирал, дори ми помага в момента да се възстановя по-бързо, защото аз още първия ден след операцията имах чувство, че мога да си ходя нормално. Просто ми забраниха да стъпвам на този крак, защото нещо да не се случи с вътре хрущяли алабала, да, защото са по-размекнати и все пак има и възпаление. Та просто и в момента усещам, че имам сила в крака. Аз даже преди да се направя операцията, е така като за последно почнах да клякам с 110 кг, е така, просто защото съм така и така се оперира този кляк, този крак, мога да го дочупя преди това. Да, фитнесът всъщност помага за това да си подложите по, как да кажа, да ви случи нещо кофти. Защото ако вие сте дебели вече, да речем, налага ви се да се оперират. Защото не само на хора, които спортуват, им се налага да се оперират, даже доста често е на хора, които не спортуват, им се налага да се оперират. Така. Бих спорил, че по-често, но нямам данни, за да подкрепя това твърдение. Да. Ами то дори не е свързано с фитнес. Може да се наложи операция, да я знам, нещо да
да имаш някакво образование. Плика, примерно, в смисъл... Да, и пък имаш плика, защото да. Има хора, които ходят на планина, просто им се възпалява пликата. Не от тренировки. И направят нищо, им се възпалява пликата. Да, или пък имаш някакъв доброкачествен тумор, или пък злокачествен, или каквото и да е. На живота да, бе, някой човек му се налага понякога да нещо да се обездвижи поради някаква причина. Може да е катастрофа, може да е всичко. Моята лойка, защото все пак задълбахме темата, че когато някой спортува отговорно и се грижи за себе си, този тип операции, които са примерно, защото ти е износена някоя става или си ти е атрофирал някой крайник, понеже си слаби мускулите или каквото и да е, не е атрофирал крайника, става пак и така нататък. Те случват предимно хора, които не спортуват. Да, професионалните спортисти се унищожават. Те са, не са в най-доброто здраве, като приключат кариерата си. Обаче има разлика между спорт за здраве, който се прави разумно отговорно, и това си професионален атлет. Да, там е вече съвсем различно. Там се правят компромиси с здравето, да може да естествено. Постигаш високи имаше едно поручване спортни резултати. Сред олимпийци, ако им дадат хапче, което им гарантира златен медал на следващите олимпийски игри, обаче умрат след 10 години, дали биха го взели, 80% или даже повече от олимпийците бяха казали да. Без да се замислят, просто директно да, взим го веднага. Mm-hmm. Те си ги взимат. Те си ги взимат, да. Така иначе. Някои от тях така иначе. Вече няма да има бокс, вече има само балет на олимпиадите, така че няма проблем. Да. Това е друга тема. Добре, мисля, че това е с стандартите, тъй като да, ние следващата... първият клип много говорихме това. Не първият, ми пред там. Точно така, следващата януари. Точка е много важна. Това е, да. Звучи просто, обаче наистина е много мощно, хора. И следващата точка е да не се дефинирате и да не използвате слаб език, тип аз съм си така, аз съм си просто счупен, аз не мога да пазя диети, аз не мога да изградя навик, защото ако се върнем към точка 5, това, което Стан каза, подобен механизъм на действие, то няма и да се случи, няма и да промените това какви хора сте в момента. И не знам Стан какво разписал още. Не, нищо не съм разписал. Всичко е принцип... съм ти го пратил. Просто да, допълвам неща, не, аз които ми глад. Само не се дефинира и подхванах темата. Но това, което ние си опитваме да казваме на хората, е да когато се представят или представят своите цели, да го направят по един начин. Може да кажеш, аз в момента не съм Хикс, но работя да съм Y. Тоест, аз в момента не съм човек, който спортува, но работя върху това да изградя този навик. И това променя веднага начин, по който ти възприемаш, начин, по който другите те възприемат. Не си решена задача, така се каже. Абсолютно. И да. Винаги трябва да дефинираме така в по-еволвинг начин. Тоест, да си оставяме, не да се ограничиме тип това съм аз и това е всичко, което съм в момента, какво искам да бъда. Винаги по този начин трябва да се представяме. Да, в момента това правя, защото така не си решена задача. Мозъкът обича преките пътища. Когато се дефинираш, когато кажеш аз съм Хикс, тази задача вече е решена. Мозъкът ти не мисли как да промени това нещо, защото ти си такъв. Това е. И аз съм написал точката, нали, не се дефинирай. По една причина. Причината е, че много хора са се дефинирали какви са като много млади. Примерно на 12, на 15, на 19, на 20 години. Дефинирали са се и цял живот си живеят с тази дефиниция и никога не я променят. Примерно ние сме от бедно семейство. Бам! Да. Ти си слагаш... Цял живот си беден. Ти си слагаш съдбата просто. Да. Примерно, аз съм от бедно семейство и следователно и аз съм беден. Окей, може да кажеш, аз съм от бедно семейство, но аз ще счупя проклятието. Това между другото е първото нещо, което като ти е в Холандия, в първия триместър още, ни учиха и то беше за така нареченото себеизпълняващо се пророчество. На английски е self-fulfilling prophecy. Че ти си казваш нещо и толкова силно го вярваш, че ти работиш посока, то се сбъдне. И когато е негативен тип, аз съм бедно семейство и аз винаги ще съм си така, ти ще отказваш възможностите, вратите, които се отварят пред теб, които ще ти помогнат да промениш това. И много хора казват, не, това не е така, никога ти пълен глупак, обаче това има наука, не съм аз. Влезте, прочете, това е феномен, който е много добре документиран и всеизвестен. По същия начин е и тук с това, което ти каза. Ако промениш пророчеството, колкото и смешно да е, ти променяш и бъдещето и всъщност. Проклятието, скажи кажеш. Проклятието, да, прощай.
Не, то пророчество, защото себе изпълняваш се пророчество. Да, но типа, да. Да, да, но, но идеята, че защо казваме така? Аз съм Y и работи върху това да направя Z. Да, защото... ти дори да не кажеш, аз работя, правилно кажа, в момента съм. Най-малко да, тази вратичка. Точно така, в момента съм беден. Беден, в момента. Работи върху това се по-добре. А не, аз съм беден. Защото точка. Няма как да направите промяната е така. И първо са действията и след това идва промяната на идентичността. Даже, да първо, даже първо са думите, после са действията. Първо са думите, после са действията. Преди да станеш атлет, примерно, какво правиш? Казваш, аз искам да съм, аз ще стана да, мислите какъв си. В тази насока. И това го правим като деца. И когато го каже дете, ние сме много благосклонни. Когато го каже възрастен човек, ние искаме да го посечем всячески. Обаче не трябва да оставяте това да ви спира. Е, той децата ги посечат понякога. Всъщност, за жалост, да. Но както и да е. Аз искам да съм, после почва действията. Почва да се храниш по-добре, да спортуваш от време на време и след това изведнъж това се задейства повече и повече, тренировките стават по-сериозни, по-сериозен фокус върху диетата и оп, след 5 години ти вече си атлет. И какво казваш? Аз съм атлет. Или аз в момента съм атлет и смятам да стана световен шампион. Това ти е следващата цел. Приключа това. Аз съм световен шампион по тенис, примерно. Това е следващата цел. Ще се занимавам с благотворителност или с еди какво си. Да. Просто всеки човек си има някаква история за себе си. Тази история не е задължително да е вярна история. Това може да е история, която сам си е разписал. Твой личен мит. Да, сам си е разписал човека тази история. Нещо, което си е измислил, за да оправдае там, където се намира в момента. Например, аз имам едри кости. Кой ти каза? На рентген ходил ли си? Откъде знаеш, че имаш едри кости? Има толкова жени, които са казали, че имат едри кости. Отслабват и гледаш, има едно дупенце. Къде си едрите кокали? Покажи ми ги. Нямаш такива. Това с тежки кости, едри кости не съществува. В смисъл, няма как кости ви тежат 25 кг. Излишни. Да, излишни. Няма как да стане. Да. Така. Примерно, аз не мога да спазвам диети. Това съм го чувал толкова пъти в тези първоначалните разговори, които водим с потенциални клиенти. Да знаеш, аз диети не мога да спазвам. И аз съм го чувал супер често. Кой ти каза, че не мога да спазваш диети? Коя диета не може да спазваш? Той има много начини да се храниш правилно. Така че ти като си го кажеш това нещо, или пък, оф, много ми е сложно, не мога след калории и макроси. Викам, ти кога опита? Ми опитах преди 2 години, 3. Викам, как опита? Ми стеглих се една апликация MyFitnessPal. И викам, бе, отвори ли я? Не. Значи ти само си помислил колко е сложно и си казал, о, не, не мога да се правя. Аз наскоро имах такъв разговор и стигах до там, отвори апликация, да, и питам, защо се отказа? Миняк везна си мера храната, е такъв. Ти не си опитал. Нищо не си опитал. Ти ценно да кажа, че съм опитал да стана черен клан по джуджицу и сам съм си платил картата, ама не съм ходил. Купих си кимоно. Да, купих си кимоно, буквално. Да, няма как да стане. Да. И тази история, вие си я разказвате. Защо? Защото мозъкът ви обича да е прав пред това да бъде щастлив. Какво имам предвид? В момента вие сте нещастни от това, че имате на нормално тегло, нещастни сте, като се видите в огледалото, не се харесате и така, така. Обаче, като си кажете, аз съм дебел и не се харесвам, защото не мога да спазвам диети и имам едър кокъл, вие пак сте си също толкова дебели, също толкова нещастни, но имате причина, имате история и не може да го промените. Това сте си вие, това ви дефинира. Това е свързано с друго нещо, което се говори, човек да се научи да поема отговорност за собствената си съдба. И е много натоварващо за много хора да приемат това, да поемат авторство върху своя живот, обаче когато го направиш и свикнеш да го правиш и това стане твоето ново аз, е най-освобождаващото и страхотно нещо на света. И аз нямам проблем да кажа колко много неща не разбирам, колко много неща не се справям, вместо да си измислям оправдание, защото ако си измисля оправдание, аз затварям и вратата за прогреса. Защото нещо друго, извън моят контрол, ме ограничава и аз няма смисъл и да се опитвам. Обаче, ако кажа, добре, аз не се справям добре с хикс, да кажем, защото не полагам усилия. Просто слаквам. Или, примерно, стоя до късно и гледам сериали, вместо да чета книги или да работя. Да. Ако аз си го призная, поема отговорност, аз имам на къде да го подобрявам, защото знам, че авторството е мое.
а не на съдбата, на Бойко, да, и т.н. Също така, хората се дефинират на база на своята, на своето предишно аз. Mm-hmm. Какво така имам предвид? Ще дам им пример от село, защото съм живял на село доста дълго време. То след че аз съм среден и по принцип, чакай да се разкопча една копча надолу. Поне още едно. Така, оп. Ай, още едно ще разкопча. Върл селянин съм аз. Кобра стан. Така, да видите колко съм селянин. Така, сега. Така, сега. Ще разкажа една история. То не е история. Може би всички хора, които са виждали, които са живяли на село, са го виждали това нещо. Примерно имате едно малко конче. Или магаре, зависи колко пари сте имали, като сте били на село. Може да имате пари за магаре, може да за кон. Така, взимате едно конче, то е малко и още няма сила и го вързате примерно на някакво смешно дърво. Примерно в нашия двор имахме, то беше една такава череша, ама много малка череша. Тя е така череша, примерно, супер жалостиво, ама то кончето и то е малко. И връзваш кончето за черешата и то в началото се опитва да бяга, дърпа се, такова, и не може да се измъкне, защото черешата го държи. Така, и кончето, като свикне да бъде връзвано за черешата и свиква, че не може да се измъкне от тази череша, ама то минават месеци, то става голям кон. И след това може да изтръгне това дърво, както му дойде. Мисля, просто трябва да бяга и ще излезе с корените, сигурно. Или пък няма малко, че го щупи, то колко е черешка. Така, обаче връзваш го коня за черешата, той че е голям кон и си стои, не се опитва въобще да се измъкне. Примерно отиваш, взимаш го коня и отиваш за хляб на село. Отиваш и там няма къде да го вържеш. И има, примерно, да речем пластмасов стол, има нещо друго, което е много нестабилно. Примерно каса, забира, някакви такива нищожни неща. Връзваш го където и да е. Да, къде ти падне го връзваш този кон? Връзваш го и той стои. Той не се опитва въобще да се рече, това? Измъкне. Как? Научена безпомощност. Да. Та, в случая този кон, той вече си казва, аз не мога тук да се измъкна, това е, и има случаи, в които гледаш как нашите чернокожи братия се държат супер кофти с коня и слагат го някъде и конщо не си тръгва, не бяга, защото то вече е точно научен на безпомощ. То си мисля, да, че не мога да се измъкне от тези хора. Та, истината е, че много хора съдим за себе си, сме се дефинирали по старите си слаби способности, а пък ние вече сме станали големи мъже. Това се случва при хора, които, примерно, майките са им били много... Много хора имат просто научена безпомощност. Това е безобижен средно статистическия българин, който казва, живеем, да, в този държава, е всичко е против мене, то в тази държава как да взимаш нормална заплата, как да успе... В смисъл, чува си ги тия неща. Това, да, е точно научена безпомощност. Да, чая за купчена. Така вече минавам пак към София. Добре, ще стан. София. Софийски университет. Така, сега. Това беше всъщност по не се дефинирай. А пък ако се дефинирате, то се дефинирайте по начин, по който искате да бъдете, не по начин, по който са свикнали да бъдете. Mm-hmm. Тоест, аз утре се дефинирам като Юсейн Болт. И какво прави Юсейн Болт? Ами бяга. Може да станете Юсейн Болт, ама ще бягате всеки ден, ще правите спринтове. Това е атлетите. Аз се дефинирам като човек, който спортува. С патерици, без патерици, аз спортувам. Ходя на разходки, примерно бачкам сега, аз водя разговори прав по принцип. Тоест, тези разговори, които водят с потенциални клиенти, ги водя прав. Разхождам се, правя крачки. Е, пак ги водя прав, ма с патериците, на четири крака. Защото аз съм такъв, не мога да стоя и да не правя нищо. Може това да го правите, fake it till you make it. Много хора го съдят между това нещо. Даже някои бяха казали, че ние сме fake it till you make it. Ма и така да е, докато ние го фейкваме и го мейкваме, вие отдолу, те са fake it till you make it. Ми хубаво, добре, фейквай и ти като можеш, ако е толкова лесно. Опитай, да, като е толкова лесно. Да, да, пробвай, аз се радвам да сме накрая на една и съща маса, всички фейкове, събереме сме да сме мейкнали вече това, което искам, mm-hmm, да постигнем. Много интересно, защото повечето хора, които говорят по този начин, ако мият през същия, дори да мият по различен път, mm-hmm, но просто стигнат на същото ниво с успеши, те почват да оценяват това, което и ти си направил. Не казвам, че ние сме били така. Просто казвам, че когато го извоюваш и видиш колко е трудно, уважаваш другите хора без значение. Той да фейкваш не е лесно. То е по-трудно. Да, реално е по-трудно.
Да, а е фейк ни да лечиш първа класа. Фейк ни го. Плати се, фейк ни го. Фейк ни си републикански шампион по бокс, без да си тренирал. Отиди на състезание. Да, или фейк ни да караш скъпи коли. Примерно да речем, някой казват, той фейква, че има пари, колите му са на рента кар. Ти рентва ли си кола да видиш колко струва на седмица? Супер по-скъпо. Да. Или на лизинг, все едно не можеш да си купиш кеша. То реално, колкото и пари имам, винаги си купя на лизинг. Да, защо давам примерно 200к за кола, като мога да си купя на лизинг, ще давам 2000 на месец и ще инвестирам останалите 100к в Wonderland, примерно. Не, там не, няма да там. Там не вкарвайте 200к в Wonderland, някъде друга вкарвайте 200к. Да. Но добре, да, имаш други възможности. Да, да, ти може да ги направиш милион, докато стане. Точно, примерно, мине 200к, може вкараш примерно 100 долара в Soldieris, 1000 долара в Wonderland, 2000 в Ethereum, 5000 в Bitcoin, в AVAX. Ето ви много варианти. Там ги раздават тези пари, като нищо гледат какво стане. 200к лесно се раздават. Така е, като не са твои, като ги нямаш. А вече съм ги раздал. Anyway, да, разбрахте каква е основната идея. Да. Добре, ами това е с дефинирането и поставянето на собствени граници. В случая може някой друг да ги поставя тези граници. Както примерно на кончето, ние сме поставили този кол там. Всъщност, с много случаи обществото по един и по друг начин ги налага тези граници. То вие всъщност се опитате да сложите граница, примерно, на мен, на Никола. И се дразни, защото ние не ги спазваме. Да, някой, примерно, в коментарите беше писал, Никола почна да разбира повече от Божидар ли беше. За мене бяха казали, или като цяло за нас бяха казали, те фитнес треньори почнаха да разбират от крипто, от акции, от не знам си какво. И аз му написах на този човек. Не ограничавай мене заради своите възможности. Това, че ти можеш да разбираш само от едно нещо, си е твой проблем. Аз мога да разбирам от две неща, от три неща, от четири неща. Не ме ограничаваш, защото ти не разбираш повече неща. Накам аз ще разбирам от нещо. Да, да. Аз даже мисля, че този коментар, който беше за мене, беше похвала по-скоро, тип Никола много разбира нещата, нищо не разбирам. Среден с бошката направо съм левел 1, той е левел 8 и... Не, според мен беше някакъв саркастичен коментар. Май се пробвате на храни. Защото беше накрая... Какво сега Никола почна да разбира повече от Божидар ли? Не беше нещо така. Беше. Не, беше си в прав текст. Никола разбира повече от Божидар с такъв никакъв шанс. Никакъв шанс. Това момче направо е да, машина, е... която става про за тия неща. Енциклопедия за такова, за инвестиции. Сега ще го намеря коментара. Може би аз, моя раса е да ми се преклемам позитивно, да виждам доброто да, в хората. Да, ето вижте как един и същи коментар, както примерно аз, едно и също нещо, казвам един човек ме разбира, друг не ме разбира, зависи точно от това, което си говорихме в предното видео, от приемника. Тоест приемника на каква честота е в момента. Той радиосигнала може да е чист, може да е хубав, а ако приемника не става, накрая и това. И ето бе, Весо Ристов е писал, Никола почна да разбира повече от Бождар за крипто ли и смях. Смеещо с човече. Не знам. Да. Така че според мен по-скоро... Ме ми струва позитивен този коментар. Весо Ристов, ако гледаш това видео... Давай, я кажи... След една година, не, след един месец, кажи този коментар саркастичен ли е или хвалиш Никола, че разбира колкото така е повече от Бождар. Защото според мен по-скоро е... По-скоро ти си... Може. Тук. Ма аз толкова позитивен, че да, блажени се навежда случая. Ти си позитивен, аз в случая винаги гледам с една щипка сол. На хората, защото знам какви са буклуци повечето. Защото аз знам какъв буклук съм. Окей. Добре. Следваща точка и обсъдихме пак в първото видео, но често казвам, мисля, че няма нужда да преповтаряме. Чакай да ви, аз забравих какво съм разписал вече. А, да, бъди спонтанен. Ами да, то, защото те са две видеа за нова година и в предното малко споменахме, ама това вече е един месец по-късно и те сигурно са забрали вече какво сме казали в предното видео, така защото е. Не са го спазвали, защото това е идеята на това видео, че вече мина един месец и уж тяха да постигнат нещо, пък нищо не постигнаха, затова ви напомняме.
Осма точка. Бъди спонтанен. Хората, които са истински щастливи, са хората, които живеят на ръба и са спонтанни. Там го описах, нали, с единия крак на сигурното в твърдата почва и единия крак в несигурното в хаоса. Защото само тогава, когато си в хаоса, само тогава се учиш. Когато всичко ти е на сигурното и си вървиш тук, няма трудности. Той път е оттъпкан, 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 няма какво повече да тъпчеш. Трябва да си в другия, с другия крак в хаоса, в несигурното и да се учиш на нови неща. И също така да се научиш да действаш. Не знаеш колко възможности си пропуснал от това, че не си бил спонтанен. Има хора, които са се свързали с нас. Хора, които имаха възможност финансовата да се присъединят в нашата програма. Обаче, ми не, аз сега ще помисля, ще питам жена си, ще питам кучето си, не знам си какво. И една година по-късно 90% от тези хора нищо не са направили все още. Още мислят дали са джойнат в нашата програма. И в крайна сметка, 2021-а отлита и е и така. И те не са го измислили. Още, то е ясно, още да, не смисля, са го измислили. По принцип, ако някой трябва да си помисли, ясно, че го е измислил вече, да. Просто го е срам или се притеснява да откаже, което е най-нормалното нещо, да откажете, ако нещо не ви харесва. Да. Така че бъдете по-груби с нас. Може да казвате не в рамките на разговора, може да казвате сделка, може да... Всъщност това е едно от най-хубавите качества, да казвате, да се научите да казвате не. Трябва да правим цяло видео по тази тема. Да, аз не знам дали не направихме вече, аз не помня какво сме направили като клипове. Може да сме направили много такова клипче, но примерно трябва може да казвате не на вашите приятели. Примерно отивате на... викат ви на ресторант, викат ви на кръчма, на каквото и да е, пък ваша цел да отслабнете в момента. И вие трябва да сте причин, готови... Няма нужда сега да го правим видеото. Да, аз сега ще кажа само, ще загадна. Вие трябва да сте готови да кажете не на този човек. Тоест не сега имам цел да отслабна. 30... Януари е човек. Аз си давах за цел да отслабна. Ти още януари ме караш да си проваля целите. И да пак да почна и вече ме прецакваш. Да. Така че трябва да се научите да казвате не. И също така за хората, които в тези потенциални разговори казват, мога ли да се помисля, ще трябва да се помисля, ще пиша утре, ще звънна утре, да знаете, че аз знам, че ме лъжете. Просто вече, тъй като вече това го правят много години, вече 3 години или 4 вече 4, продавам 4. По телефона, в началото се опитвах да докажа на човека, че знам, че ме лъже. И го правих. И хората им оставаше една така горчива нотка, защото аз му показвам на човека, че знам, просто, че ме лъже в момента. Питаш 5 въпроса, ти става ясно. И на него му става ясно. Да. Но вече реших да натискам хората, да се самозаблуждават, че са ме излъгали, че се помисля, защото аз знам, че той няма да седа на дивана и да стои и си мисли да се присъедини в програмата или не. Това става за 5 минути. Да. От 3000 разговора. Хората, които са ми казали, ще си помисля и се присъединили, сигурно са 5 човека на кръст. Може би дори няма и толкова. Това е. Толкова. Да. Така че не лъжете себе си, не лъжете. Мене просто вече си казах, че няма да натискам хората толкова. Ето, не, виждаме, че не действа. Няма позитивен резултат. В смисъл, освен човека да му стане тъпо, друго не става. Да, аз преди реално това, което се опитвах, защо го правих това нещо? Да ги натискам, да им покажа, че аз знам, че ме лъже. Защото си гаден, то това е ясно. Първо, защото съм много гарен буклук. И второто е, защото аз ако не му покажа, че ме лъже, той ще лъже и себе си. И аз искам да му кажа, знам, че ме лъжеш и знам, че няма да се присъединиш в програмата. И знам, но... че след това няма да продължиш сам, защото, да. Защото реално, ако не се присъединиш, ама продължиш си работиш целите, дори с друг да, тренер. Няма проблем, да. Супер хепи ще сме, че да. Се погрижи за себе си. Обаче проблема, че ако лъжеш мене и Стан, ще излъжеш и другия тренер, ще излъжеш и третия, ще излъжеш и петия. И ще се лъжиш и себе си, че искаш нещо, обаче не си готов да платиш цената реално. Mm-hmm. Точно така. Да, това е. Осмата точка. И също така, осмата точка, бъди спонтанен. Ние в едно друго видео говорихме за това, че много рядко, но се случва в живота на човек, някак си все едно за няколко секунди, за минута, все едно всичко да му просветне в живота и да си каже това правя грешно, това правя грешно, това трябва да се погрижа, това трябва да оправя. И ако не грабнеш момента веднага, ти го изпускаш до следващото такова прозрение, което може да дойде след 2 или 3 или 5 години. Сигурен съм, че всеки знае за какво говоря. Просто един ден събуждаш се, погледаш се в огледалото, миеш си зъбите за пореден път, къпеш се за пореден път.
виждаш колко си зле, виждаш колко не се харесваш, чувстваш се тежък, гадно ти е, нямаш енергия, нямаш мотивация и си казваш, аз трябва да направим с живота си. И този момент трае минута, две, три, пет и ако не влезеш на линка в описанието, не се запазиш час за разговор с нас, може би никой няма го направиш това нещо. Та, сигурен съм, че сте имали такива моменти, в които има такова прозрение, изпускате го и това прозрение е 2023 отново. За това говоря да бъдете спонтанни. Тоест да действате, да не го отлагате. Примерно, искам да отслабна, трябва да се запиша час за разговор, ако ще запиша за понеделника. И до понеделника... Ще изчакам следващия месец да почна на чисто. Да, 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 до новата година. Да почна да дойде февруари. Януари то още е празничен месец. Да дойде февруари месец. Булшит! Така. И девета точка, която съм се записал, е малки победи всеки ден. Какво се има предвид тук? Всеки човек знае какво трябва да направи, за това да си постигне целите. Примерно, за да си постигнеш целите, що се отнася до отслабване. Трябва да поставиш тялото си в калориен дефицит, трябва да спреш да ядеш толкова често сладко, да пиеш толкова често алкохол и трябва да започнеш да ходиш на фитнес. Така, примерно, да речем, победа ти днес, една малка победа за днес е, че си отишъл на тренировка. Бам, това стига. Една малка победа за днес. Утре, окей, не отиваш на тренировка, ма това ти е по план, не отиваш на тренировка, но утре победата ти няма да е тренировката, утре победата ти е, че няма да пиеш алкохол, ако това ти е проблема. На третия ден победата ти ще е пак, че си отишъл на тренировка, на четвъртия ден може победата ти да ти е, че примерно си отишъл да си направил 10 000 крачки на Витоша, или пък някъде друга някоя планина, но идеята е следната, да започнеш да си създаваш ритуали, казвам не навици, а ритуали, защото в едно от предишните видеа споменах, че стига сме говорили за навици, някой може ще го грабим с думата ритуал, а не с думата навици. Та, да прави си някакъв ритуал за всеки ден, който да е победа за теб. Истината е, че всичко, което хората постигат в този живот, го постигат чрез усилията си, които са private. Тоест, чрез усилията, които никой друг не вижда. Никой не е видял всички мои тренировки, които съм направил. Никой не е видял тези скриптове, които съм ги разписвал между другото. Сега този скрипт, по който говорим. Тоест, то не е точно скрипт, то са такива точки нахвърляни. Но тези точки аз съм ги правил на private. В смисъл не съм си говорил с никой, даже съм се абстрахирал от всичко. Но пък вие го виждате и вие казвате браво, харесаме това. Това видео. Но истината е, че всичко, скрипта, тренировките, скрипта, примерно тялото ти, финансите ти, бизнеса ти, кариерата ти и така нататък, за които получаваш браво, всичко, за всичко това си работил лично, private и никой не го е видял. Никой не е видял през какво си преминал, всеки вижда накрая резултата. И това е проблем. Защо? Защото той си казва, абе Стан, и аз искам да мога да говоря като те без запълна, примерно. Абе Стан, искам и аз да имам примерно тяло като твоето. Стан, искам еди какво си. Да, ама не си видял, че този скрипт, примерно, като точка съм ги писал около час и половина-два, не си видял, че съм чел, няколко книги съм прегледал, си припомня те неща, които искам да кажа в това видео. Че през деня си гледал примерно час и половина видеа на тази тема, да, за да си селектираш, кое ти е интересно, кое е паса в този скрипт. Да. За тренировките пак същата работа. Примерно никой не е видял, че... Някои хора са видели, но не един човек. Няма един човек, който да е проследил всичко. Всяка една тренировка, всяко едно лишение, което си направил, всяко едно изчисляване на макросите. Хората виждат това, което правиш сега. Да, то не е точно кое правиш, но какво си постигнал сега. Да, какво си постигнал, точно така. Има хора, които... Примерно за мен казват, няма как да си толкова силен примерно на тези килограми, без да си употребява допинг примерно. Защото сега да кажа, мога да клекна с 200 кг, не е проблем, сигурно мога и повече и ще го направя. Обаче хората не виждат, обаче хората не знаят и не виждат, когато почнах на 19, как не можех да клекна с лоста. И колко повторения клек съм правил в тези 11 години пристигна до там. И колко пъти съм гранил по 5 минути под лоста, за да може да го избутам с 100 кг. Това са... Сигурно съм направил над 100 000 повторения на това упражнение. Да. Преди да стигна там. Обаче виждате сега и са такива, то се е назол. Да. Мястото, на което сте в момента позиционирани, се дължи на вашите
ритуали, които сте имали през последната една година. И ако искате да промените вашето място, трябва да промените вашите ритуали. Ще ви дам пример за една жена от нашата програма, която аз не съм и треньор, защото ние с Никола не сме треньори на женската програма. Няма, разбира се, да споменавам името на жена, защото аз не искам да злепоставям хората. Надявам се да го гледам между другото, за да може тя също да си получи урока от това нещо и също така вие да получите урока чрез нея. Тоест да използвате нейния негатив, нейният негативен опит, нейният негативен ритуал, за това вие да научите един урок. Тази жена, аз не съм и треньор, обаче аз следя какво се случва с нея, въпреки че аз не съм треньор на женската програма, аз следя какво се случва с жените там. И виждам една жена, която видели пост от нея, почти 100% съм сигурен, че ще има нещо от сорта на, че е сгафила, че е преяла с джанк, че е пила алкохол, че е пила вино и така нататък. И днес, или вчера видях поста, май беше днес всъщност, видях един пост, в който тя споделя нещо от сорта на, ето за това ви говорих, в такива дни няма мотивация за нищо, всичко съм си направила по план, обаче плана се развали, сега всичко се обърка и за какво става въпрос. Детето ѝ има температура 40 градуса и това, което е направила тя, е, че е ударила една чаша вино. Да, обаче аз гледам тази жена отгоре-долу половин или една година в програмата и то много често се случва да има някакъв повод за вино. За вино. И ритуала и какъв е? Ритуала е, нещо се обърква, аз не знам какво да правя, шашкам се, тъжно ми е, гадно ми е, тъпо ми е, плана се обърка и за това ще пия вино. Тоест, от един проблем тя създава втори проблем. Защото това проблема, какъв е проблема? Единият проблем е, че нейното дете има температура. Вторият проблем е, че тя се опитва да свали килограми доста дълго време. Вече е свалила някакви килограми, но има още много работа за вършене. Така, това са два проблема, които тя трябва да разреши. И тя създава трети проблем, като пие вино. Като този проблем не решава първия, температурата на детето, и нещо повече, влошава втория, който е да свали килограмите. И всеки път, като се случи проблем, който е като първия, т.е. разбърка и рутината, има някакъв проблем, и тя пие вино, тя не стига, че не разрешава първия проблем, ами задълбочава втория проблем. И това е рационализация. Всеки път, когато си задавате, така, всеки път, като имате проблем и ви се иска да направите нещо, си задайте въпроса, ако направя това нещо, ще подобри ли проблем номер едно или ще влуши проблема, въобще ще повлияе ли всъщност. Тоест, имам проблем, моето дете има температура. Ако пия вино, ще му падне ли температурата? Очевидно отговора е не. Нали? Следователно... Ако то пие вино, ще му падне ли температурата? Не, възикам се. Ако то пие вино, ще му падне температурата? Не. Най-вероятно ще умре. Ще му температура и пие вино. Да. И е малко детенце. Така. Та. Отговора е не, не решава проблема на детето. Въпрос 2. Решава ли моя проблем, с който се боря в момента? Да сваля килограми? Не. Даже го влошава. Ами, значи, не пия вино. Звучи много елементарно, нали? Обаче хората не го правят. И това е ритуал. Това е заучен навик. Всеки път, като има проблем, аз бягам от реалността с чаша вино. Или пък с бутилка вино. Още по-голям проблем. А не може да бягате вечно от реалността. Всъщност, вие можете да бягате вечно от реалността, но рано или късно реалността толкова ще ви застигне, че вече не може да избягате от нея. Това е все едно един юмрук, който да идва към вашето лице. И вие, вместо да останете с отворени очи да гледате къде идва този юмрук, вие да затворите очи и той просто ви отнася. Това е. Винаги трябва да стоим с отворени очи за проблемите и да си задаваме въпроса. Това, което правя в момента, решава ли ми проблема или го задълбочава? Това е. Така че си преструктурирайте ритуалите, т.е. опишете си кои са тези ваши кофти ритуали, които са довели до това кофти моментно състояние, защото вие сте отражение 2022 година, януари месец. Вие сте отражение на всичко това, което сте правили до момента като ритуали. И ако искате 2023 да сте различни, значи сменяйте ритуалите. Това е.
последна точка. Еба си якото видео. Надявам се да е яко, ако е така. След като правихме мега мощна реклама няколко пъти на нашата програма. Нашите уникални умения да ви разшифруваме в разговорите и всичко останало. Напомним съвсем сериозно. Ако искате да се вземете в ръце, да постигнете по-добра форма, долу в описанието ще намерите линк. Това е нашия основен бизнес. Имаме много голям, много професионален екип. Това е наша основна мисия, не е само бизнес. Ами то почва като мисия, продължи като бизнес и остава като мисия. Да. Да. Повярвайте, между другото ще се върна една стъпка назад към нещо в разговора, че така и така има още малко време. Стан каза, има хора, които казват, че си помисля, не знам си какво. И ние сме таки, окей, защото вече... Ясно, че няма да си мислите. Обаче има хора, които казват, виж човек, много ми се иска, поради тая причина не мога. Сега. Не мога сега или наистина просто нямам никаква финансова възможност, даже съжалявам, че ти изгубих времето, не знам, що записах разговор. Повярвайте, няма човек, на който да не сме опитали да помогнем в тази ситуация. Някои хора безплатно са им давали програми, пращали са им, на някои хора съм давал курсовата ни безплатно, които наистина супер много имат нужда, защото на мен ми е мисия, защото аз искам то човек да помогне, той бил супер честен и откровен с мене и аз искам да го поощря, защото е честен и към себе си. Да, точно, аз съм го правил това нещо. Тоест, когато някой ми каже, искам да си помисля, ме ясно, че човек казва не, просто отлага, даже въобще не отлага, въобще няма ми каже не, защото няма... Защото после ако му звъниш, то няма ти дигна даже. Да, в смисъл това е толкова... Да, да не казвам какво е, да. Да не... може, защото може човека да е бил в... Може бил в кофти... В своя жалък молд. Може бил в ниска точка от живота си. Да. На тези хора аз и да искам да помогна, не мога. Защо? Защото той човека ми е казал, че иска да си помисли. Ме ми ясно, че ме лъже, ама ако му го кажа и покажа, той път ще засегне и пак няма да мога да му помогне. Затова му казвам, окей, мисли си. Обаче, така и така, повече никога не се свързваме с този човек. Той сега вече съм си изгорил корабите на този човек да му помогна по какъвто и да е начин. Всъщност той си ги е изгорил сам, аз нищо не съм изгорил, защото той е казал това нещо. Обаче има хора, които казват, това ми е скъпо, не мога да си го позволя, или пък имам друг приоритет в момента, за който трябва да платя повече пари, или пък изтеглих кредит за апартамент, или каквото и да е. Човека е изцяло честен. И всичко това е супер валидно. Да, супер. Ние и да искаме, не можем да работим с всички хора, които се свързват с нас. Така че тази честност ние приветстваме и така и трябва. Така си говорят мъжете. Не мога да го направя, това е. А не... Ще питам жена ми и ме е ясно, че никой няма да пита жена си. Отговорът е не от него. Случвало се някой път, сега ще разкажа някакви смешни истории, в които, когато яко кажа това, и първо Стан казва, добре, тя къде е? И жената отстрани и казва, да, няма проблем, Стан. Добре, какво правим? Да, жена ти каза да. Да, какво правиш тогава? Да. Няма вече лайаут. Вече не може да се измъкне с подплата на жена си. Между другото, жени, искам да знаете, че мъжете ви страшно много ви използват за оправдание, когато те не могат да кажат не. Много и... често. Много изкарват много вас лошите. Тя жена ми каза, не, знаеш как е, жената като каже не, няма как. Булшит. Не са ясни сте ми, пичове, като кажете това с жената, ама аре да не се правим на такова. Да, между другото, за тези пичове, които се оправдават с жените си, препоръчвам книгата Пътят на осъзнатия мъж, да може да спрете да се държите като... Да. Така. Друго, какво ще казвам? Да, че на тези хора, които са честни с нас, може да помогнем. Няма човек, който да ми е казал честно, не мога да си позволя програмата или по някаква друга причина не мога да си я позволя. И аз да не съм опитал по някакъв начин. Примерно давал съм видеа на YouTube видеата, които са безплатни, с които човека може сам да се направи режим. Давал съм безплатни програми. Съвети просто. Да, за хората, които между другото... Ако има такива хора, които гледат сега епизода и са стигнали до край, и сме стигнали до това нещо и съм им дал видеа, YouTube, там безплатни YouTube видеа с опътване как да там правят режим, безплатна програма и така натък. Има едно видео, което е безплатна програма и съм го дал на тези хора. Може долу в коментарите да напишете до къде сте стигнали, дали сте направили все пак нещо по въпрос, защото пък има другото нещо. Когато не плащаш, не обръщаш внимание. Тоест, if you don't pay, you don't pay attention. Да.
Така че и това го има. Аз съм направил възможно най-доброто да помогна на човека, обаче има хора, които като не ги заболи. Аз това обикновено казвам на всеки. В смисъл, аз ти дам безплатно нашите курсове, които струват там някакви пари са та. За мен това е един клик. Виж, че мен това нищо не ми отнема, не ми пречи. То вече ти е отнело време. Вече да, го направил. Да, да. Помисли ти какво ще направиш това. Защото за мен е един клик. Супер лесно ми е. Ти ще се справиш и ти ще извършиш ли работата. Аз ще оставя подобно послание, само че и към хората, които може би са им казал, ще ти върна обратно имейл, после ме завлякла работа, не съм им писал, не, обещал съм им нещо, не съм го спазил, защото сигурно има такива ситуации. Пишете и вие. Mm-hmm. И ние сме напомнете, в грешка понякога. Давай, напомнете понякога път забравяме, пропускаме. Ай, сега докато си пишеме, аз съм получил 5 съобщения в Viber, как да, да. Както си говориме. Така че случва се да пропусна нещо такова, което съм обещал. И така, добре, ами това е видеото. Ако попадате в тази графа на хора, които не са започнали, а пък са си обещали нещо, пък вече 31 януари, или пък са започнали и са спрели, стягайте се, наберете... Утре е 1 февруари. Да, наберете жалки, отваряме нова страница. Наберете смешни. Това е вашия живот, постигайте си целите, не може да го оставите на самотек. Това е. Да, поемете авторството. Ако ще ви помогне, хейтнете ме в коментарите, след това отивайте на тренировка. Използвате, в смисъл, пускате си на стан най-кринж видеото за приворкаут. Да. Си издервите и после да огънете лоста. Да, представете си, че аз съм лоста и вие го огъвате, представете си, че аз съм чувала и вие го пребивате до бой, но направете нещо със себе си. А за вас ще е добро го правя. За вас го правя. Да. Екстра, супер. Курви, аз ще питал ги черпи. Това между другото, имаше на някакво изложение на Вишо мога да говорим, примерно в Япония или нещо такова, и имаше някой дизайнер, който беше направил, и това беше съвсем сериозно, имаше, пише, само че май не пише курви, аз ще пита, пише само и аз ще пита огито черпи на някаква дреха така. Цензур, беше влезъл в от кутюр. Сериозна работа. Браво, браво. Anyway. Аре, чао. Чао и до нова година. Няма. Ще имам пак клипове споко.